Така, знам, че булката няма място в организацията на моминското, но поръчах 2 игри, понеже ми се сториха супер интересни и не се сдържах. И въпреки, че се изненада за момичетата, реших да ви покажа още сега, защото знам, че и вие ще ги харесате. Започваме с първата, която се води Лов на съкровища. И сега ще ви кажа накратко какво представлява тя. Тази игра се играе на 2 отбора, булка срещу кома. Теглим си карти, изтриваме ги и почваме търсенето. Примерно, трябва да намерим касова бележка, ученическа снимка, фиба от непозната и имаме само 20 минути. Та да, отборът с най-много съкровища печели, а наградата ще си я изберем предварително, за да знаем за какво се борим, разбира се. Втората се води фотопредизвикателства и ето какво включва тази игра. Тази вече си е индивидуална лудост. Всяка си тегли карта, изтрива я и има мисия. Например, направи си снимка с първия срещнат или снимка на маникюра на всички. А пък ако не изпълниш предизвикателството, ще има наказание. Купуваш или правиш шотове на всички. Поне накрая имаме 15 абсурдно забавни снимки. И разбира се, тонове забавни спомени. Честно да ви кажа, нямам търпение да играем тези игри, да се забавляваме, защото знам, че ще е така със сигурност. Тези игри и много други интересни неща може да откриете в Дар Птица. Ще оставя профилът им долу в описанието.